ремонтираха офисни помещения и санитарни възли в детска градина Братя Грим. Директорът на детското заведение Евгения Цветанова каза, че изцяло са обновени мокрите помещения в една от групите в корпуса и че са ремонтирани офисите на всички останали групи. Бяха подменени санитарни плочки, плотове, кранове, въобще всичко, което изискват от РЗИ, за да работи градината качествено. Общинското предприятие Строителство и благоустройство ремонтира и пропукванията на една от стените на сградата, строена преди повече от 50 години. Миналата седмица детската градина получи дарение от фирма Алкомет. За което сме изключително благодарни. Съоръжения за двора за нашите деца, което включва две комбинирани съоръжения, две парзалки, въртележка, малък пясъчник за деца. Освен това една дъска за рисуване на открито. Дарените съоръжения са разположени на ремонтираната през миналата година детска площадка със средства от ПУДОС в размер на 5000 лева. Двора на детската градина придоби един съвременен вид. В момента попълваме някои места с пръст, искаме да направим тревни площи повече, за да бъде по-безопасно за децата, пък и по-екологично чисто. Детската градина е готова да посрещне всички деца в началото на септември, увери Евгения Цветанова. Избрани са фирмите изпълнителки на дейностите по рехабилитация на 6 улици във Велики Преслав. Конкурсната комисия, определена да класира участниците в обявената обществена поръчка, е излязла с решение, каза за телевизия Шумен заместник кметът на Велики Преслав Димо Будоров. Имаме основен ремонт, подмяна на водопроводи, на водопровод, изграждане на подмяна на бордюрите, изграждане на тротуари в голяма част така на точно определени улици, които са залегнали в капиталовата програма. Ремонтите ще обхванат улици, останали извън обхвата на приключилия проект за водния цикъл на Велики Преслав, а средствата в размер на над 800 000 лева са от собствени приходи. Ще се рехабилитират улиците Александър Стамбулийски, Пейо Яворов, Паиси, Панайот Волов, Виница и братя Миладинови, като дейностите ще започнат през септември. Края на третото и началото на четвъртото тримесечие на годината на територията на община Велики Преслав предстои усилена работа, свързана с подобряване на уличната и пътната инфраструктура, каза още заместник кметът Димо Будоров. В момента администрацията подготвя финално проектните предложения, с които ще кандидатства по програмата за развитие на селските райони. По-точно по мерка 7.2, за която ще бъде отворена от 2 септември до 2 октомври, където ние трябва да имаме готови проектните предложения, съответно за села, град, улици, водопроводи, пътища от четвъртокласна пътна мрежа, да имаме готовите проектни предложения вече изчистени от всяко едно естество, така че да отговарят на изискванията, които е направила тази програма, за да можем през следващата 2017 година, както е даден на индикативния график, да започне и тяхното изпълнение, съответно, нали е необходимо и да бъдем класирани. В общинския център вече приключи преасфалтирането на централния крайречен булевард Кирил и Методи, където в края на миналата година бяха подменени водопроводите. Чисто нов 40-инчов телевизор спечели Шуменка от лотарията с касови бележки на Националната агенция по приходите. Късметът походи безработната Маргарита Янкова, която се включила в играта с близо 500 касови бона. Печеливша обаче се оказала покупка на стойност от едва 69 стотинки, дадени за хляб. За 58-годишната Шуменка това е първа толкова голяма награда и затова в началото помислила обаждането от служител на приходната агенция за опит за телефонна измама. Не повярвах в началото. Дамата, която се обади, малко сякаш се подразни, дори защото аз отказвах да повярвам. Мислех, че някой или шега, или лъжа. От началото на кампанията през ноември, това е едва втората награда, която идва в Шумен. Преди няколко месеца мъж спечелил мобилен телефон. От приходната агенция коментираха, че жителите на Шумен са сред най-активните в страната по брой регистрирани касови бележки. До момента имаме общо 4246 жители на област Шумен, които са се включили в играта. Регистрирани са за този период 1 266 093 броя касови бележки на обща стойност 14 537 000 лева.
Заради огромния брой пуснати касови бонове, от НАП се надяват Маргарита Янкова да не е последният жител на Шумен, спечелил голяма награда от лотарията. Пчелари от област Шумен участваха в национална среща на Беклемето. Това съобщи областният председател на Съюза на българските пчелари Даниела Челебиева. Освен в програмата на откриването, шуменските пчелари се включиха и в дискусионен клуб по проблемите, свързани с отглеждането на пчелите и възможностите за финансово подпомагане на сектора. Според Даниела Челебиева, субсидиите за пчеларите са крайно недостатъчни. Едва примерно 5% от пчеларите успяват да получат някаква подкрепа. Тази година вече имаме обещание от министър Десислава Танева за подкрепа по държавна помощ de minimis. Заделени са 4 милиона и 300 хиляди лева. Като се изключат пчелари, които не са се осигурявали целогодишно, те трябва да бъдат земеделски производители и да притежават повече от 20 пчелни семейства. Максималният брой на пчелните семейства, за които стопаните ще получат финансова подкрепа по de minimis, е 200, поясни Даниела Челебиева. В момента тече приемат на заявления за плащане по националната пчеларска програма. Там пчеларите получават подкрепа за изпитване на пчелния мед, физико-химични анализи, за препарати срещу акарите по пчелите, т.е. за болестта вароатоза, а също така за нови кошери, нови пчелни семейства, за пчелни майки. Срокът за подаване на документи за подпомагане по националната пчеларска програма е до края на месеца, каза в заключение Даниела Челебиева. Уникални за шуменския регион храни и ястия да бъдат представени на предстоящия през есента карнавал на плодородието в Шумен. Идеята е на читалище Добри Войников и ще се реализира с помощта на движение Slow Food, съобщи координаторът на международната организация в България, доцент Десислава Димитрова. Това, което искаме да се случи и заедно да го направим, е да поканим хората от региона да споделят с нас своето знание за храната, която са произвеждали и продължават да произвеждат и днес. Във всяко село, във всяко населено място има хора, които пазят традицията, пазят спомена, и е хубаво тези знания да се споделят, защото те си отиват с хората, които ги пазят. Мотото на движението е чисто, вкусно, честно. Чисто, защото производството на храна не уврежда природата и съхранява биологичното разнообразие. Вкусно, защото храната доставя удоволствие на непцето. Естествено, когато тя е от качествени продукти, произведена по добър начин, тя е удоволствие за всеки човек. И честно, което е може би най-важното и специфично за организацията. Това е, че ние искаме производителите и потребителите да имат възможно най-близка връзка, да се срещат, и по този начин производителя получава справедливата цена за своя труд, а пък потребителя получава правото на вкусна храна. Неизвестни вандали потрошиха една от беседките до горското училище в природния парк Шуменско плато. Погромаджиите са вилнели с пълна сила. От оградата на беседката не е останало нищо, счупено е и парче от пейката за сядане, видя екип на телевизия Шумен. Късани, без да е ясно защо, са парчета от ондолиновото покритие. Посегателството е извършено миналата седмица, каза директорът на природния парк инженер Саншо Кунев. Сигнализираха ни граждани, редовни наши туристи, които обикалят по горският лабиринт и са посетители на Шуменското плато, информираха ни веднага, додахме, констатирахме това нарушение. Виждаме, че това е потрошено и може би от хора млади, които са се събирали, надали те имат деца и знаят как утре тези дечица, техните ще седнат тук и да си починат. Потрошената беседка е поредното вандалско проявление в парка, чиято туристическа инфраструктура беше възстановена миналата година благодарение на реализиран европейски проект. Видими щети са нанесени на парапета към горското училище, както и на част от мощчетата по детската екопатека. От дирекцията на парка увериха, че своевременно ще възстановят беседката със собствени средства и труд. Дано това да бъде последното посегателство на тази беседка, тъй като се опасявам, че и на другите заслони и на беседки има
частични посегателства, но другата седмица ще се прави инвентаризация на всичките обекти, които са възстановени по проектите на европейските проекти, които приключиха миналата година, да видим за последния месец какво е потрошено и какви средства трябва да се заделят отново и отново, за да се възстановят. Към всички туристи, които посещават природния парк, Сашо Кунев се обърна с апел да пазят съграденото, за да може и в бъдеще да се наслаждаваме на красивата природа и възможностите за отдих и спорт. Жестоко убийство е било извършено в Шумен. Вчера в къща на улица Червена стена криминалисти се натъкнали на разчленен труп на жена. За престъплението вече е задържан 45-годишният Стефан Стефанов, който съжителствал с жената. От прокуратурата информираха, че убийството е извършено между 12 и 21 август. В петък близки на 49-годишната жена от Варна я обявили за издирване в полицията. Двамата с Стефан Стефанов многократно се събирали и разделяли, като тя често гостувала в дома му в квартал Гривица. Именно там при проверка криминалистите се натъкнали на тялото на жената. То било разчленено, опаковано в чували и скрито в пристройка към къщата. Самият Стефан признал пред полицаите, че той извършил убийството. Предстои да се изясни причината за смъртта. Мъжът е задържан за срок до 72 часа, като предстои да му бъде взета постоянна мярка за неотклонение. От прокуратурата съобщиха още, че Стефанов е осъждан 7 пъти за шофиране в пияно състояние и за неизпълнение на наложени мерки по закона за защита от домашно насилие.